Да, вкараме на мечката по тук. Мирна перинка! Слушай, братьо! Да, ще пазарим и норо. Пазарим, на какво казвам? Ще пазарим, не върши. Не, не сме скъпчи! Що ти сърце сега? Нема проблеми, ще ви знаем. Мирна перинка! Добре, не ме греш. Чолън, дай, чолън, ти ще стае. Я да ви кажеш, кажи какво искаш. Да видим какво. Ти си ето сирот, ти знаеш какво. Ако си нещо болен, да те нагази, че ти мине. Може, може, може. Лега и нема това да има на вас. Бирна перинка, но ти си плати за казането. Тук ти го набаруваш на меките части. А така, тук леко, леко перинка. Само тук мишиналите ще му тераш тук. Рибиците, рибиците! Е, тук така. Аз стигам и ти ще те мине. Ще ти мине, жив и здрав да си. Но малко че е по-скъпо, кога гази мечката. По-скъпо са. Така че, така че, живи и здрави. До година още по-весело. Не, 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 що се те, не. Мале, мале. Ти излезе!